И здравейте, геймъри, аз съм GamersCraft и сега ще снимам с... Ние сме GamersCraft и сега ще снимам с Райдер Петков и Силви. И... И как се казва твоя канал? Добре, как и да е. Скачай. Добре. Мистерия едно, нали? Това е село, бе. Така. Това е село. Да. Аз съм скина на тетрит. Ами добре, аз за малко кътвам, окей? Кътвам за хора и до после. Така, ето ни отново. Вижте как му продължава носа. Ние да сме започнали много. Чакай, видях някой, че ме стреля. Вени, ти ли ме избута? Вени, ти ме избута. Добре, надявам се. И аз някога ще дойда. Само да знаете. Ама някога ще дойда само. Така, тук съм. Аз съм. Хора, идвам. Хора. Качам. Вени, може ли наградни? Ау бе! Не! Помисля си, че това е. Тук има някакви. Отгоре и на покрива има някакви. Чакай. То като убие е абсолютен хакер. То хакер. Един момент. И аз имам бас. Вени, сега аз ще се жертвам. Много... Ти? Чакай, това съм аз. Петима сме. Искам петима. Ето го, Силви! Ще пукна. Чакайте, че Силви ще пукне. Ко? Двама сте, бе! Ти гугли си, бе! Абе, ти гугли си? И какво ме прави с това? Така. Окей, Вени спира клипа. Добре. Добре, ние кътваме за момент и се връщаме после. Добре, вече сме тук. Опа. Така, вече сме тук. И сега имаме легендарския меч. Вейди, хай. Имаме го. Имаме това, което искаме. Не, аз съм до Вени. И аз го имам. Аз имам две Вени. А и аз имам две. Бай, това че е много добре. Един. 3. Къде ти три честа? Уидър Гангста, нали?